Здравейте, приятели! Това е седмичната прогноза за периода от 4 до 10 април 2024 година. Разбира се, говорим само за ведическа астрология и за сидералния зодиак, а прогнозата трябва да отчитате от позицията на своя асцендент или лунен знак. Ако вече сте прегледали месечната за март, е възможно да забележите някакво припокриване на седмичната прогноза с месечната, защото в този период Луната транзитира там, където се случват най-важните промени през този месец и ще наблегне на тяхното влияние, на различните влияния на планетните тела, съобразно от тяхното придвижване, промяна на позициите и изобщо на общото им влияние. И сега нека да видим как нещата ще се развият по отношение на отделните знаци. Започваме с знака Овен. Началото на седмицата за някои от вас започва с някакво пътуване, други ще общуват по-активно с свои родители или ще участват активно в някаква консултация, която дават те или пък просто по телефона получават знания от експерт. Като цяло седмицата ще ангажира вниманието ви най-вече с вашата работа. Втората половина на седмицата обаче може да даде тенденция за участване в някакви събития, където се събират повече хора. Много е разнообразно влиянието по отношение на втората част от седмицата, когато ще имате възможност да се срещате с различни хора. За някои от вас това може да е свързано с различни типове, видове забавления и различните хора, които участват в тях. А за други това може да е свързано с повече отговорност да участвате в събития, където се изразяват мнения, засягащи права, свободи, задължения на по-голяма група хора и вие може там да изразявате своето становище. Като цяло бизнесът се развива активно, ще имате възможност да установите, че приходите ви се покачват и изобщо активна седмица за вас по отношение на професионалното ви развитие. Знакът Телец. Тази седмица в началото може да ви накара да сте по-активни в тъмната част на денонощието. Може да не може да спите спокойно във връзка с работа, защото и за вас седмицата ще задържа вниманието най-вече по отношение на реализация във вашата професия. Ще имате възможност да реализирате някакво пътуване, ще имате възможност да се съветвате с определени хора, които могат да ви помогнат по отношение на развитие на работа и бизнес. Някои от вас могат да мислят за проява, за промяна на работа и възможно даже тази седмица да създаде условия за участие тяхно в някакво интервю. А в втората половина на седмицата цялото ви внимание ще бъде ангажирано с работа, сложни ситуации, общуване с много хора, с много началници, може би ще участвате в някакво събиране, където ще се решават сложни професионални въпроси. Знакът Близнаци. Тази седмица ви дава възможност да обмислите много сериозно въпроси, засягащи някакво наследство, засягащи някакво имущество, намерението ви за сериозни инвестиции. В същият този период, втората половина особено на периода, ви дава много силна възможност да реализирате пътуване, чрез което, на което да посетите различни места. Това ще ви доставя удоволствие, ако сте ангажирани с образование, ви очаква напрегната седмица, свързана даже за някои от вас полагане на някакви изпити, може да са даже предварителни, или просто активно общуване с ваши преподаватели. Знакът Рак. Тази седмица дава доста активност по отношение на общуване във вашата лична връзка. Ще установявате все още, че вашият партньор е доста активен, може да има различни изисквания да ги реализирате заедно. Ще бъдете с енергия, която ще ви кара да оставате, така да не може да спите спокойно през нощта. От една страна това може да е ваше лично желание поради някакви забавления или различни вълнуващи преживявания през тъмната част на денонощието. За друга група от вас обаче това може да е свързано с безпокойство, причинено от здраве. Може да се чувствате небалансирани, може да не може да спите спокойно. В никакъв случай през този месец, през тази седмица, особено втората, бе изобщо цялата седмица, не преяждайте, не пийте токсични вещества, не поемайте токсични вещества, алкохоли, цигари, защото това ще товари целият организъм, а в момента имунитетът ви не е особено силен
и може да се прояви някакъв дисбаланс на здравето. Може да сънувате всякакви непонятни сънища, много сложни, много хаотични. Моят съвет е по-скоро да не се предоверявате, защото информацията е толкова сложна, че вероятността да изведете от нея правилна информация е така сложно. Сложно е да се случи. Знакът Лъв. Седмицата ще развие голяма тенденция за среща с много хора. Ако вашата работа е такъв тип, че вие общувате с много хора, очаквайте различни срещи и развие се съответните положителни резултати. Ако обаче сте в някаква лична връзка, в която желаете вашия партньор да обръща повече внимание на вас, от една страна това е възможно, но или това ще ви се струва досадно, или пък няма да може да се реализира, защото той ще бъде ангажиран с негови различни типове дейности. Пролета се развива, отварят се и различни бизнеси, хората започват да действат по-активно. Може това да ви кара да чувствате неговата липса. Не влизайте обаче в мисли за ревност, не влизайте в така конфликтни ситуации, не ги създавайте на сила, защото времето не иска това. А ако нали, участвате в подобни проявления, подобни ваши изрази на усещания, на размисли, на страсти, това няма да бъде благоприятно. Поне за това, с които развиват бизнес, възможност за договаряне много сериозно във втората половина на седмицата, особено. И цялата седмица, но втората половина много активно. Знакът Дева. И в месечната прогноза споменах, но и сега ще кажа отново, заемете се сериозно с здравето си, ако тази седмица имате възможност, направете съответните изследвания и въведете перфектна подредба на дневният ви режим. Заемете се с правилни упражнения, действайте активно и ще бъдете жизнени и енергични. Бъдете внимателни по отношение на конфликти и през тази седмица и през целия месец, защото тенденцията е силна. Имунитетът може да се окаже по-слаб в този период. Опитайте се да го засилите по съответните логични, правилни начини. Знакът Везни. Творете през тази седмица, действайте активно в тази насока, учете, защото дори да не сте на тази възраст, която е ученическа или студентска, периодът дава много положително влияние за нови знания, много разнообразни знания, действайте в тази насока и разбира се, препоръчвам ви да прислушате и месечната прогноза, там има също доста положителна информация, която ще важи и за тази седмица, но в по-разширен план. Като цяло ще мислите и за дома в началото, особено на седмицата. За децата ще бъдете много ангажирани с тях. В края на седмицата може да не може да си починете, а умът отново да е натоварен с решаване на някакви конфликти. Знакът Скорпион. Ще имате възможност в началото на периода да отделите време за вашето семейство. Добре е да изготвите план за начин на хранене през тази седмица и да го прилагате правилно. Ще имате възможност за някакво пътуване, ако такава работа работите, но и активна комуникация в първата половина на седмицата се очаква да се развие. Като цяло ще бъдете по-ангажирани и в дома, особено втората половина на седмицата, но и през целия период може това да е свързано с много активна работа от дома. Краят на седмицата ви дава възможност за участие в някакво забавление. Знакът Стрелец. Началото на седмицата задържа вниманието ви върху самите вас. Ще сте заети с това как се чувствате, какво мислите, как се проявявате. След това следващите дни засилват вниманието ви, насочват го по-сериозно към вашето семейство. Може би ще направите план на използване на семейните активи, ако живеете сами. Помислете за спестяванията си, как може да ги увеличите и въведете
режим в начина на хранене. Краят на седмицата ви дава много силна активност да се срещате с много приятели, може даже да направите пътуване, за да отидете да се срещнете с свои близки приятели или роднини. Някои от вас ще отделят почивните дни за различни дейности, различни усилия ще вложат, може да е някакъв малък ремонт, може да е някакво хобби, с което активно ще се занимават. Знакът Козирог. Началото на седмицата ви дава доста силна възможност да бъдете по-активни в общуване с чужбина. Може да е свързано с ваша работа, някои от вас просто може да направят разход, който да за някаква доставка от чужбина или някаква логистични отношения с чужбина. Средата на седмицата ви дава възможност за активна проява на вашата личност. Може да се изразявате активно, да очаровате другите хора и ако сте така се развивате в област, в която общувате активно, това ще бъде много положително за вас. Край на седмицата отново ще насочи вниманието ви към начина ви на хранене. Сложна е ситуацията, но аз споменах в месечната прогноза, добре да погледнете и за вас какво се предвижда там, защото е много важен въпрос с възможността за пречистване на тялото чрез различни билки, чрез различни видове чай, може някакви хранителни добавки, възможно е даже и някои лекарства. Знакът Водолей. Много активна седмица, като първата половина, може би ще е свързана повече с някакво пътуване. Възможно е да се завърнете от някъде или да заминете там, където след това може да се проявяте много активно. Но като цяло, цялата ви личност тази седмица ще излъчва много силна енергия по всякакви начини. Действайте активно, положителен период за вас, може да проявите всички идеи, да ги реализирате и да блестите със знания, със способности, с действия. Знакът Риби. Началото на периода логично започва с мисли за бизнес и за работа. След това ще имате възможност да отчитате, така да направите преглед на приходите, на общуването с клиенти. Край на периода ви дава много силна възможност за пътуване и дори това да не е някакво далечно и дълго пътуване. Най-вероятно ще се отправите на място, където може да се займете с много неща. С разходки, с спорт, с почивка, дори и с спа процедури.